como um cavalo. Na qual de uma sacola, um cavalo. Стегай, браво, браво, браво! Thank you.
Ali... Stani, stani, stani! Stegaj, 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 шофьорът заспай, като ни спръскат една топола. Абе. И от целия отбор само аз. Какато? Гръбнака, гръбнака. А, от гръбнака си витава. Гръбнака. Чупане на гръбнака и... Ето. Гръбнака. Дали.
Thank you.
Петре също от отбора на Романия. А за пред това Урдаш от Румения.
Thank you.
Gracias.